И здравейте хора, аз съм PrinceNBG и днес играем на Minecraft, сервърът, който е Icecraft, и той, както знаете, снимах първи епизод на него и ще бъде сервър за моите последователи и абонаменти, също така и хора, които са ми приятели. VIP талоните на този сервер ще бъдат Hixis, The Gamer Hix, аз и този, който иска да се запише. Има само едно свободно място, така че побързайте. И въобще не знам как ще стане работата да ви, да ви пусна в моя реалм, защото аз нямам реалм. Той струва пари и не мога да си го закупя. Не мога да си го закупя реалм, а реалмите се закупуват и аз не мога. Струва 10 лева. Няма как да си го закупя. Свършиха парите, така. И не да са свършили, но просто сега няма възможност да си я купя. А аз нямам кредитна карта, как да си я купя. Аз нямам кредитна карта, как си купя реалма. И не знам. Ма пише for free, аз реалма не мога да си го влезна. Ще се опитам да влезна с реалма и така. Иначе е много различен сервера, VIP талоните ги казах, ще ги има долу в описанието. И ако е възможно да се качи някъде този сервер за играене, пишете долу в коментарите на това видео. Пишете в коментарите на това видео дали искате да се включите, когато влезе серверът в употреба. И ако въобще някой влезе, това е български сервер. Когато влизам в серверите, ще го кръстя като Bulgarian сервер. И да, не знам дали ще го плащат пари, май не. Това е Bulgarian сервер. Ще го кръстя като Bulgarian. И да. Според мен се надявам да ви хареса сервера. И е на survival. И е супер готин. Ето една нашата къща. Ето тук. Паднах много високо. Така, ето тук има лавени ями, които си бяха така по рождение. И канал, който хора много внимателно минавайте. Слагам мостове, къде не стигнат. И да. И да. Ето тук така си минавайте спокойно. Това е канализацията на целият сервер. Тук протича всяка жизнена работа. И ако искате да се запишете на тази работа, аз ако бях разумен човек, аз съм си разумен човек, щях да не се записвам на тази работа, защото е много трудна. Искат да копаете тунели и такива работи, но ако ви интересуват копаене на тунели, подземища, мини и такива неща, може да се запишете. Те в момента застрояваха, помня сега да застрояват някаква скиписта, е така много готина. Скачаш от тук и от тук се връщаш. Е така. И от тук скачаш и е така. И е така.
това разкопаваха. Успяха да го разкопаят. Много е готино. Да. И нека да ви разведа буквално из каналът тук, в който работата е важна. Е тук. О май гаш. Те тук много копаят. Аз не съм срещал такива усърдни хора. Ето, гледай. Гледай какви канали са направили. Очаква се да слезнат додолу и още да направят. Тук има две вливки има. Ето тук се продължава така. И ето тук е. Така. Продължавате, една вливка има и една голяма пещера. Там е някакъв проводник явно. Да. То едни мои приятели ни работихме с тях. И ето тук, да, верно. И ето тук направихме. Но тук се влиза кашили с асансьор, тук има пространство хубаво. Не знам кой го правим. Това е нещо като цистерна. Ето вижте, това е супер такъв канал. Да. И този канал би трябвало да го има, защото без него не е активен сървъра. Тук е общата работа на хора. Обща. И ето вижте. Тук има още един воден такъв лавен мидник. И да. Слънцето залязва. Време е да спра клипа. Надявам се да ви е харесал. Който харесайте палец нагоре. Оставете коментари, се абонирайте, направете същото и в канала ми. И се надявам да проработи работата с сървъра. Чао! До другия клип. Like shooting stars, I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Could we pretend that airplane